Над 150 деца се включиха в интересната и забавна инициатива «Къмпинг под звездите». Тя има за цел да покаже на подрастващите колко важно е да бъдат сред природата и как могат да се забавляват навън. За втора година организираме къмпинг под звездите, като тази година имаме допълнително интерес от страна на една компания, която ни подкрепиха финансово по спечелен наш проект. Малчуганите имаха възможността да пояздят коне, да се спускат по въжета, да сглобяват в палатки, в които да спят през нощта и още куп интересни и полезни занимания. Това, което целим да покажем на децата, активен начин на живот сред природата. Показваме работа с въжени системи, като сме ги направили под формата на игри, така че да бъде по-приятно за тях да се запознаят с начините на връзване, с осигуряване, с безопасното боравене, с въжета, седалки, каски. Разбира се, имаме много представители, наши доброволци, които са професионалисти в това отношение. Имаме организирани игри с вода и с огън, като включваме лагерни огън, игра с пожарогасителите, които са водни прахови, съответно демонстрация на игри с целене на мишени с вода, за да можем да ги запознаем още от ранна възраст, как могат да боравят безопасно. Идеята е, че в момента провеждаме събитието в конна база, в която по принцип вече втора година партнираме, за да можем да направим една по-сериозна организация, използваме терен, палатково лагер, настаняване. Наблюдавам, че доста вече децата изпитват, като идват, изпитват любов, виждам, към животните. Искат да ги докоснат, да ги пипнат, да им се порадват, което за мен мисля, че е нещо добро. Защото децата, като се научат на доброта с животните, после са добри и с хората. Най-развълнувани бяха децата, които с радост се включиха във всички занимания. Ти се спусна така тук по с това въже, хареса ли ти? Да, много е приятно. Какво мислиш за тази инициатива къмпинг под звездите? Еми, че е хубаво децата да дойдат да играят, да могат да се научат на нещо, как да гасят пожари и други неща. Ти ще останеш ли да нощуваш? Да. Миналата година беше ли? Да, беше много приятно. Сега има други нови неща и е много готино. Ще дойдеш ли отново? Да, бих дошла. Който не е дошъл, просто е много хубаво. Да дойде? Да. Какво мислиш ти за тази инициатива? Ми, че е много хубаво и че е приятно. Хареса ли ти, успя да пояздиш така кончето? Да, хареса ми. Тази година в проявата се включиха и над 20 деца в неравностойно положение. Успяваме благодарение на колеги, приятели, доброволци, разбира се, финансиране, да осигурим настаняването и пренощуването с нас, за да запознаем как можем да бъдем всички равни и да имаме едно добро отношение към всички между нас. Аз и колегите ми решихме да се включим като доброволци. Искаме да покажем на децата колко е хубаво и красиво сред природата, сред животните. Да покажем, че в забързаното ни ежедневие няма, живота не е само мобилни устройства, да видят, че живота съществува и извън вкъщи, и извън телефоните. От Планинско спасяване планират до края на лятото да организират още веднъж къмпинг под звездите.